Колко време начака да дойде в Стара Загора? Ох, ами много. Материята е топ. Това го нося абсолютно всеки ден. Как се чувстваш? Много добре. Как ще стане по-добре? Ако имам карма още. Ти май си единствената с цял комплект. Не ти ли е много жега? Много. Ама са много удобни. Цяла зима го нося. Искаш ли си спечелиш топ на карма? Да. Всичко ли на карма е мръсен топ или трябва да се постарае? Семейния сет е супер. Печелиш си, всичко добро ти е. Как е в Стара Загора? За пръв път съм в този хубав град. Много е хубаво в Стара Загора. Да отваряме магазин тук, нали? Да. Подарявам ти топче на карма. Да последвате карма в Инстаграм и ТикТок. От тениска, за да ти е още по-прохладно, ти подаряваме топче на карма. Дрехите са страхотни, материята е топ и топа предполагам, че е топ. Колко време начака да дойде в Стара Загора? Ох, ами много. И наистина зимата много топля. Честито, заповядай. Какво ти е мнение за карма? Това са едни от най-удобните дрехи, които аз съм носила някога. Това го нося абсолютно всеки ден на училище през зимата. Сигурно го и переш. Да, всеки ден. Супер, щом го переш, получаваш топче. Какво за теб е карма? За мен е карма целия свят. В добрата карма ли вярваш или в лошата? В добрата, естествено. Добрата. Щом вярваш в добрата, си печелиш топче на карма, заповядай, тъй като си с карма комплект. Моментално си печелиш, заповядай.